Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря за споделеното във връзка с духовните връзки. Благодаря ви за историите, които ми изпращате. Благодаря ви за онова, което ми разказвате. Както казва една зрителка, моля ви, Диляна, разкажете конкретни случаи за духовни връзки, макар че в предишните видеа аз вече разказах няколко. Днешното видео е посветено на желанието на тази наша зрителка. Днес ще разкажа няколко случая във връзка с срещи на духовни половинки. Както ви бях казала и преди, след като излезе втората ми книга за духовните връзки, аз направих много срещи с хора, които са преживяли подобна духовна връзка. И в съзнанието ми са се запечатали няколко такива случая, за които в днешното видео ще ви разкажа. Първият случай е свързан с едно семейство, което дойде при мен. Те бяха около 40 годишни, говореха един през друг, буквално, и започнаха с това, че те са били колеги, работели са в една фирма, но в различни градове. И всъщност на една среща на фирмата, изведнъж, когато са се видяли, когато са застанали един срещу друг да се запознаят, все едно през тях е минал удар като от електрически ток. Жената каза, че тя е имала семейство, имала е 2 деца, мъжът също сподели, че и той е имал семейство с едно детенце и че за тях подобна среща, която е била странна и различна, не е можела да бъде възприета като знак за това, че те трябва да приключат с семействата си. Но, както казаха и двамата, говорейки един през друг, те са започнали да усещат нещо много странно в тази връзка. Все едно умът им е бягал, към другия човек. Както каза жената, тя не е можела, когато се прибере в къщи от работа, да се съсредоточи върху семейството, върху децата си, върху домакинските задължения, които има. Просто умът й е летял към този мъж. А мъжът сподели, че все е искал да се осамотява някъде и все е искал да си мисли за тази тяхна среща. Около година и половина по-късно, т.е. много бързо, за онова време, двамата са взели решение да се разведат с семействата си. Ние не говорим за това дали тяхната постъпка е правилна, защото те и двамата обясниха, че те не са искали да робуват на онова, което като патриархална догма е заложено в обществото. Те са искали да послушат душите си. И всъщност 5 години по-късно те дойдоха при мен, когато беше излязла книгата ми, и те ми разказаха тяхната история. Те разказваха, че по времето, когато е трябвало да вземат решението си дали да приключат с семействата си, са имали много странни усещания. Все едно жената е виждала мъжа, който пристига в сънищата й, но все едно сънят е наяве. Мъжът споделяше, че той все едно я вижда и я чува, все едно има телепатична връзка с нея. И както те и двамата споделиха онова като обмен на мисли и на чувства, бе наистина по един съвършено непонятен и различен начин. То беше чисто телепатично. Тя казваше, че го усеща кога му е добре, кога му е зле, независимо къде се намира той. Той твърдеше същите неща за нея. Тоест, при тези двама души, онова чувство щрак и
онзи, да го нарека така, удар от електрически ток в момента на запознанството им, бе изиграл ролята си на сигнал или на спомен, защото духовните връзки в нашия живот са заложени, те са даденост и във всички случаи ние, когато ги срещаме, по тези сигнали ние ги разпознаваме. Тоест, те и двамата бяха усетили сигналите, но в самото начало те не бяха разпознали тези сигнали. Трябваше им известно време, за да стигнат до извода, че това не е случайно и че това е тип духовна връзка. Те бяха щастливи, те бяха споделени, те говореха с такава обич един за друг. Тя каза, че те се разбират понякога само с очи, без думи и са в една хармония, че понякога просто стоят заедно и слушат тишината и им е уютно на душите, когато са заедно един с друг. Вторият случай бе свързан с една госпожа, която, когато дойде, аз си помислих, че тя е твърде делова, че не е никак емоционална и тя сякаш отгаднала моите мисли, се обърна към мен и ми каза: сигурно вие си мислите, че за тази моя външност не се крие едно любящо сърце, но аз искам да ви кажа всъщност какво аз преживях. Аз имам чувствителна душа, аз имам нежно, любящо сърце, макар че моят вид е твърде делови и когато ме гледат хората отстрани, те не могат да предположат каква съм аз като емоционалност, като душа и като чувственост. Тя разказа, че е интелектуалка, била е на един симпозиум във Франция и всъщност, когато те са се запознавали с различните участници, тя се е запознала с един мъж от Германия. Тя самата е говорила английски, той е говорил немски. Те са били във Франция, в страна, чието език и двамата те не знаят, но с преводачи, всяка от групите, която е участвала в този симпозиум, нали, е вършила своята дейност. И жената каза, че когато е погледнала мъжа, тя каза, че даже не го е докоснала, когато го е погледнала, тя се е усетила много странно. Тя каза, че все едно ме залюля нещо, все едно това беше една люлка, която ме люлееше. И аз направо бях смаяна. В първия момент помислих, че нещо ми се случва чисто физически. Тя каза, че мъжът я гледал много странно през цялото време и че всъщност те само са си казали имената, че не са разменили нито една дума. Тя каза, че са стояли на различни места в залата, но тя каза, че все едно усеща мисълта на този мъж към себе си. И тя обясни, че и тя непрекъснато е мислила за този мъж. Когато е дошъл последния ден на този симпозиум, това е бил края на третия ден, тя обясни, че те са се срещнали на прощалния коктейл. Тя каза, че на този коктейл, когато те са се погледнали един друг, са изговорили едновременно, че ние трябва да останем в контакт. Жената го е казала на английски, мъжът го е казал на немски и са започнали да се смеят неистово на този коктейл. Разменили са си телефоните и след това тя каза, че в продължение на 2 години те са имали една много странна връзка. Никой не е говорил езика на другия, но някак си, когато са разговаряли, когато той е говорил на немски, тя го е разбирала незнайно как. Когато тя му е говорила на английски, по същия начин. И всъщност те са започнали да имат
едни много особени усещания. Тя каза, че през тези 2 години те са били просто като приятели, не са имали емоционална и сексуална връзка. Просто връзката е била интелектуална и на чисто приятелско ниво, но между тях е съществувал един енергиен обмен. Тя каза, че когато той е звънял по телефона, тя е усещала как цялото й същество се изпълва с една огромна обич, която неговата душа е продуцирала към нейната. По същия начин той е споделил, че след всеки разговор с нея се усеща щастлив, че тя му дава импулс, че тя все едно му дава някакъв смисъл, нали, на неговия живот, който според него е бил твърде скучен, живот на интелектуалец. И всъщност 2 години по-късно тя сподели, че без да са имали абсолютно никаква емоция помежду си, те са отишли на една почивка и съвсем делово са седнали и са обсъдили, че те искат да живеят заедно. Тя се смееше, когато ми разказваше това, и ми каза, че тя не е предполагала, че с един съвършенно непознат човек, с когото не е била по чисто емоционалния и сексуалния начин, е взела решение да живее с него, но каза, че вътрешното й усещане на ниво душа има нужда тя да направи това. Мъжът също е споделил, тя каза, че те са говорили много странен език, че тя е научила няколко там изречения на немски, той е научил няколко изречения на английски, те са си говорили на двата езика, но странното е било, че усещането, което са имали помежду си, е било действително на ниво душа. Тя каза, че този контакт и е носил такава радост, такава хармония, такова спокойствие, че никога през живота си тя не е имала преди това контакт, нали, говорим в реалния живот, който да й носи подобни неща. И те са се събрали и са заживяли заедно. Нямам представа какво по-нататък е станало, но на този етап това, което тя разказа в онзи момент, когато ние се видяхме, бе, че тя усеща пълнота, тя се усеща споделена и че всъщност за нея емоцията и секса не са най-важната част от тази връзка. По-важно е, че тя се усеща щастлива, че е хармонично и спокойно на душата и че сякаш е открила онзи, за когото е бленувала, че това е сякаш мъж, когото тя като че ли от предишен живот е познавала, защото самата мисъл за него и носи едно успокоение, и носи една радост, и носи една подкрепа. Тя каза, че мъжът е обяснил, че се усеща по същия начин и че всъщност този контакт, нали, по този начин за нея е много важен. Третия случай, който искам да ви разкажа, е свързан с една жена, която дойде при мен и ми разказа, че тя дълго време е била, според определенията на обществото, любовница на един мъж, който е бил високопоставена личност. И може би около 20 години те са имали тази връзка помежду си, тъй като той е бил семейен, тя не е можела никога да се покаже публично с него. Виждали са се много рядко, един път месечно за един уикенд, когато той е обяснявал, че някъде ще пътува, са пътували заедно. Тази жена ми разказа, че тя цял живот
е останала неомъжена, тъй като в лицето на този мъж тя е видяла мъжът, когото би искала да има до себе си като партньор. Тя обясняваше, че през цялото време тя е имала много добър обмен с него. Говорим на едно интелектуално ниво, тя беше интелектуалка също, на едно емоционално, на едно сексуално ниво и на духовно ниво. Тя беше ерудит в своята област. Каза, нали, за мъжа, с когото е имала тези взаимоотношения, че той също е бил много умен, много интелигентен човек и че някакси те са се срещнали в един момент, в който той вече е бил заел една публична позиция и не е можел по това време да се раздели с семейството си. Но тя каза, че тази връзка дълбоко в нея, така както я е усещала, не е можела да я изтръгне като че ли от себе си. Просто това е било нещо, което е било част от нея. Все едно този мъж е бил част от нейната душа. И тя точно това разказваше, че те са имали един много пълен обмен, много пълен синхрон, не само емоционално и сексуално, но и духовно и интелектуално, че тя го е усещала като точен партньор за себе си, той по същия начин, и че те са имали много странни преживявания. Тя казваше, че понякога вечер в определени часове, когато той е мислил за нея, го е усещала все едно, той прелита буквално и е там с нея. По същия начин той е споделил, че когато тя мисли за него, все едно енергията и любовта, които му изпраща, стигат до него. И той се усеща щастлив, хармонизиран, излъчва спокойствие и радост и все едно е сякаш друг човек. След това тя разказа, че тази нейна връзка е била прекратена поради смъртта на този мъж и че най-странното е, че преди той да почине, тя е имала много странно предчувствие, че нещо му се случва. И че в деня на неговата смърт тя все едно го е видяла физически. Как той идва, т.е. душата му, как идва и се сбогува с нея. Тя каза, че е била потресена дълго време от този факт и че е мислила, че може би си въобразява. Жената каза, че е била просто смаяна от онова, което е преживяла. Че е видяла силуета на този мъж, който все едно е дошъл в стаята, където е била, че все едно телепатично той ѝ е казал, че тръгва и че много я обича и че много съжалява, че те няма повече в този живот да се видят. Тя е стояла, може би около 20 минути така, и си е мислила, че вероятно си въобразява, че полудява, че нещо просто и се случва чисто психически, но след 20 минути, след като тя е видяла силуета на своя приятел, са и се обадили по телефона и са казали, че той е починал. Тоест, онова преживяване, което тя е имала, със сигурност не е било измислено, тъй като душата на нейния приятел е дошла, за да се сбогува с нея. И другото, което тя ми сподели, бе, че много време след като той е починал, в дните, когато те са си били определили да се виждат,
неговата душа я посещава. В началото това е ставало все едно по време на сън. Тя го е виждала като наистина. А след това тя сподели, че в дните, когато тя стои будна и не е заспала, все едно вижда силуета му, който идва при нея. Тоест, ние говорим за една духовна връзка, която и след смъртта на единият партньор продължава да съществува, тъй като общото цяло, което се е образувало помежду им, е ненарушимо. Т.е. то остава цяло, независимо коя от душите къде се намира. Ние говорихме в предишните видеа, че когато се образува общото цяло на две души с подобна или еднаква честота и вибрация, то е неунищожимо. То остава дори след смъртта на единия или на двамата партньори. То се пренася в отвъдното, то се пренася във всеки от следващите животи при следващото прераждане. Жената ми обясни, че тя тъгува за своя приятел по чисто физическия начин, че не може да го види, да го пипне, просто да го докосне, да бъде с него в реалността, но тя каза, че е щастлива, че онзи обмен на душите, който те имат помежду си, се е запазил и онова споделяне, което те са имали, като емоция, като мисли, като чувства, като сексуални преживявания, продължава да съществува. Разбира се, по един съвсем различен начин. Ние говорихме за това, че фотонният принцип е характерен за духовните връзки. Аз обясних в видеото за фотоните и за фотонния принцип при духовните връзки, че в отвъдното връзката, която душите осъществяват помежду си като обмен, е тип фотонна връзка, т.е. те си разменят послания, те си разменят мисли, те си разменят емоции и по този начин те общуват помежду си. Следващия случай, който искам да ви разкажа, е свързан с една история, за която аз разказах в книгата ми "Духовните връзки". Преди да я издам, аз се срещах с много хора, които са преживяли духовна връзка и разговаряхме за техните преживявания. В тази книга аз публикувах едно писмо, което една госпожа ми даде. Нейната история бе следната. Тя се бе запознала с един мъж по интернет. Тя бе поетеса. Тя пишеше стихотворения, които публикуваше в различни форуми. И сподели, че един път в един от форумите тя бе оставила имейл за връзка. И всъщност на нея по имейла й бе писал един мъж, който живееше в чужбина. И тя каза, че когато бе прочела неговото писмо, все едно нещо вътре в нея бе казало щрак. Тя каза, че от това писмо тя бе разпознала душата на този мъж. Тя му бе отговорила и така между тях се бе създала една връзка, която просъществува много години. Когато аз я попитах дали мъжът е имал същите усещания, тя каза да. Той и бе обяснил, че всъщност когато е прочел стихотворението, той си е казал, че това стихотворение тя го е написала специално за него. Това за него е било все едно един сигнал, че това е жената, която търси, и за нея всъщност неговото писмо също е било като знак, че те са се открили.
По-късно те са си разменили снимки, започнали са да си пишат и лични писма, за да могат да усетят автентичността на това преживяване, тъй като по интернет всичко е лесно, така обясни тя, изпращаш имейл, получаваш имейл и няма тази реакция на чакането, когато ти очакваш нещо, което да дойде и да ти бъде като храна за душата. Те са имали пълен обмен, интелектуален, духовен, емоционален и сексуален. Тя сподели, че сексуалната връзка, която те са имали помежду си, е била тип виртуална връзка. Тоест, тя го е виждала, тя го е усещала, той по същия начин. И всъщност цялата тази информация тя е описвала в писмата, които му е изпращала. Аз бях много любопитна как изглеждат тези писма и всъщност тя каза, че ще ми донесе едно от тези писма и ще ми разреши аз да го публикувам в книгата си. И всъщност това писмо аз сега ще ви прочета. Усещанията, които са описани в него, вероятно биха провокирали срама на онзи, който пише, но тази госпожа каза, че въпреки срама, който изпитва, когато разказва в писмата си за тези преживявания, понеже си разголва душата, тя иска да го направи, защото е сигурна, че много хора имат подобни усещания, че имат и ще имат подобни преживявания, когато срещат своята духовна връзка и когато споделянето е пълно. Така че с нейно разрешение аз сега ще прочета писмото, което тя е написала на нейния приятел във връзка с сексуалните преживявания, които има по време на тази духовна връзка. Искам да ти споделя следното, че първото усещане, че имаме общ канал за връзка, основана на енергия и информация и осъществявана чрез мисли и чувства, изключително и само чрез силата на мисълта, бе особено. Аз имах чувството в чисто енергиен план, че се отварям вътрешно, за да влезеш ти в мен. Подобно е усещането в физически план, когато си губиш девствеността. Но тук е на ниво душа. И особеното бе, че известно време след това те усещах вътре в себе си. Все едно се бях отворила и ти бях направила място в самата себе си. От тогава аз те виждам непрекъснато. В началото бе малко страшно. То е все едно винаги да си имаш компания. Искам да ти споделя нещо много лично. Общуването, което се получава в чисто сексуален план, по време на контакта ни на виртуално ниво, е много особено. Съществуват два начина, по които се получава. И бих искала да ти ги опиша. Единият начин е чисто физически и е свързан с чисто физически усещания, а другият е на мисловно ниво, но също носи освобождаване и без самото физическо освобождаване. Онова, което се получава при мен, е и по двата начина. Общото е чувството на оргазъм, което е получено на 100%. В единия случай е свързано с физическия план на тласъци и от двете страни и нагласяване на тялото ми към теб, както и стенанията, които са истински. Аз съм много чувствена като жена. В другия случай е просто на ниво мисъл, усещането, че ме галиш, че ме докосваш,
че си вътре в мен, чисто сексуално, при което аз вибрирам цялата, извивам се и пищя на ум, издавам стенания, които са по-тихи, но отново са белег на оргазъм. Тогава усещам това твое пълзене по тялото ми, най-вече в отделни области. С други думи, казано, има два начина, по които те усещам. И двата са хубави и ме хармонизират. Отстрани приличам на жена, която има активен сексуален живот. Разбираш ли как влияе това, което правим? Това беше писмото, което тази госпожа сподели с мен във връзка с преживяванията, които има със своята духовна връзка. Ние говорихме в видеото за фотонния принцип при духовните връзки и казахме, че духовната връзка е тип фотонна връзка. Тоест, в отвъдното душите действително общуват по този начин. Те си изпращат мисли, те си изпращат емоция и всъщност този начин се пренася и тук на Земята в нашия човешки живот, когато двама души или две души се срещнат, когато се образува общото духовно цяло, което е силно и неунищожимо и което преминава през времето и пространството, независимо къде се намират душите, дали се намират тук на Земята, дали се намират в отвъдното, дали една от душите е отишла в отвъдното, т.е. върнала се в своя вечен дом, дали и двете души са се върнали в отвъдното. Всичките тези преживявания, които хората споделят, ни карат да бъдем отворени за новото и необяснимото, ни карат да искаме да докосваме душите си до други души, които са с подобна на нашата честота и вибрация. Всичките тези преживявания ни дават мисъл, че има много неща, които са на ниво душа и които ние искаме да преживеем. И затова ние търсим своите духовни половинки, искаме да ги срещнем и искаме да прекараме живота си с тях. Всичките тези неща са нещо, което осмисля дните ни. Всичките тези неща са свързани с едно вътрешно желание да бъдем щастливи, да бъдем споделени, да бъдем хармонични. И нека това да бъде посланието ни днес. Нека да се радваме, че нашата душа е осъзнала своята необходимост от търсене и среща с духовна половинка. Нека да бъдем щастливи, че тук и сега, в този момент, ние живеем пълнокръвно. Ние се радваме, че сме тук и сега в този живот. Ние разбираме, че има много други форми на споделяне, които за много хора са непознати и неизвестни. Ние сме щастливи, че тук и сега, в този момент, чудото, че сме срещнали своята духовна половинка, е станало днес за нас. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео, посветено на духовните връзки. Довиждане!